Ето го пак стадиона в Ипсвич. Боби Робсън, сър Боби Робсън беше от другата страна, а тук е явно друго величие. 1920-1999 година, сър Алфред Ръмсли, треньор England team 63-74. Ipswich. Ето ви надписа отблизо. Ipswich менеджер 55-63 Division of Champions 61-62 England team менеджер, треньор на England 63-74 Световна купа 66-та година. Август 2000-та година се изземя момчето от тази земя. Окей, ето го пак. Казахме стадиона. Ще продължа с това видео. Последно. За Ipswich UK на 1 февруари 2015 година. Аз съм с моите бушчета тук и с съдружника от Нигерия. Аде, роден 4 октомври. Коя година? 69-та. А ето го сър Боби Робсън Стенд. Той стадион е кръстен на Боби Робсън, един от великите треньори на националния отбор на Англия. А тук е бил треньор от 69-82 година. Окей. Как изглежда стадион от тази страна? Как изглежда паркчето съвсем наблизо? Alderman Road. Ето ги къщичките. Ето го пак стадиона. Сега ще го погледнем отдалече. Може да се види добре. Окей. Едно от последните видео в Ipswich на 1 февруари. Ден на курви и курвари, типично по-български простотийка. Много е трудно да избяга човек от инерцията на миналото си и от простотийката, в която живял и се родил. Чао, България! I like this country. Ей, обичам България, естествено. Най-древните корени в света. Казва се, че траките са живели много по-рано от гърците. Така че единствените най-стари жители на Балканите са българите. Единствената държава, която никога не си е сменяла името. Повече от 1500 години се е наричала България. Разлика от всички останали, които са имали различни имена за различни периоди. Ето ги стадиона от тази страна. Готино място. Радвайте се, че сте българи, момчета, които гледате това, и момичета, които гледате това видео, защото България е една от най-древните държави, повече от 3-4 хиляди години. Казва скулптор Джеко. Благодаря ви, момче. Скулптор, 88 година рожден. Окей. Айде, стига толкова. Ще спрем с тая хубава спортна площадка.